Този проект «Адаптиране на образованието за утрешния ден» почти приключва и резултатите са много повече от задоволителни. Проектът е финансиран по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» и беше насочен и все още е насочен към подпомагане развитието на младите учени, преподаватели, докторанти в факултета по химия и фармация. Защо казвам, че резултатите са повече от задоволителни? Защото благодарение на този проект реализирахме над 90 участия на наши колеги в международни научни конференции, над 30 визити в европейски центрове с много добре развита научна инфраструктура, както и имахме възможност да подпомогнем тяхната научно-изследователска дейност. Бях на специализация в Хелзинския университет. Тя продължи един месец, като там имах възможност да използвам уникално оборудване, което е на разположение на колегите в този университет. Аз се занимавам с ядрена химия и всъщност те имат циклотрон на разположение, горещи камери за синтез на радиоактивни съединения, което ми помогна изключително много да довърша работа, която бях започнал в България. И тук, за съжаление, нямах възможност да направя това. И благодарение на този проект успях да осъществя едва ли не тази моя мечта. Този проект беше много хубав за мен, защото се възползвах от много негови възможности. Една от които беше посещението на Порто за конференция, където представих част от моите резултати по научната ми работа, но за мен по-значимото беше посещението ми в Лондон. Там имах двуседмична визита в много водеща лаборатория. Нещата, които направихме там, наистина нямаше как да се случат на територията на България с много хубава апаратура и за първи път определихме съотношението на стронциеви изотопи за моносортови български вина. Нещо, което до момента няма резултати в тази посока.